част ли, не знам коя е вече. Хора, гледайте, това е огромна. Хора, чакайте, сега пак ще... Хора, вижте, там също има. Ето. Вижте, и на две места има. Заря. Хора, вижте, много заря. Не спират тия зари, вижте. Тук има една момичка, където това само сверка. Ето, хора, вижте. Вижте, хора, и там също има някакъв блясък, където се стрели.